Има ли нарушение? Да, според Стефан Спасов срещу Марселиньо. Много бърз и повратлив е Марселиньо, като прибавим към това и отличната техника, която притежава. Разбираме, че става въпрос за един висококласен футболист. Тук фал имаше. Топката ще бъде разположена на много удобна позиция. В състава на Водогорец Разград има достатъчно добри изпълнители на преки свободни удари. И един от тях е Емил Гъргоров. Мирослав Иванов също е около топката. Кратка суматоха. Винаги има подобни неща, когато става дума за изпълнение на преки свободни удари. Георги Андонов имаше някакви претенции. Той също се присъединява към стената. Минутата е 29-та. Стефан Спасов дърпа футболистите на Черноморец малко по-назад. Марселиньо се подготвя за изпълнението. Сигнал на Стефан Спасов. Стоян Колев е съсредоточен. Удар на Марселиньо в аут. Нищо сериозно за вратаря на Черноморец. Заложи на техниката Марселиньо, но бе покрил ъгъла си тук Стоян Колев. Едва ли този удар можеше да го изненада, дори да бе попаднал в очертанията на вратата. Но факт е, че Лудогорец пое инициативата. 30 минути игра на стадион Лазур. Гостите от Разград с по-добрите положения до тук. Една претенция за Дуспа, един хубав удар на Мирослав Иванов. От другата страна твърде трудно стига до наказателното поле на своя съперник Черноморци. Очаква се по-активно да играе и Георги Андонов, но определено има спад във формата на Андонов. Не случайно позагуби и доверието на своя наставник Димитър Димитров. Сега опция за добра атака на Черноморци. Нямаше нарушение. Тъч в полза на Бургазлии. Не случайно в миналия кръг Георги Андонов бе оставен на резервната скамейка. На негово място игра Мецислав Христов. Млад футболист, който все по-често попада в плановете на Димитър Димитров. А иначе много силно започна Андонов този сезон. Сериозна конкуренция на Андонов ще бъде Венци Христов, юноша на Локомотив София. Играл ще за Несебър и Монтана. Ставаме свидетели на поредния жълт картон. Получава го Траян Дянков за ето това нарушение. Остро влизане на Дянков в краката на Светослав Дяков. Александър Барт към Шоко. Марселиньо пропусна за Александров. Добре взаимодействаха двамата. Емил Гъргоров не се умя да овладее. Радостин Кишишев със стабилна намеса. Много често Кишишев се връща назад, за да помага на своите съотборници. Хайри към Стоян Колев. Радостин Кишишев, отлично подаване. Шоко обаче е по-бърз. Много хубава беше идеята на Радостин Кишишев. Агов удар за кулите. В 32-та минута. Късо изпълнение. Ниско подаване в наказателното поле. Удар получи се рикошет. Но в крайна сметка с общи усилия защитниците на Лудогорец се справиха. Опасността за Урус Голубович не е приключила. Трябва вратаря да излиза и да лови топката. Прави го. Още веднъж ниското подаване на Жужу. Подхлъзна се Енис Хайри. Не можа да не се хубав удар по топката. Ето как изглежда и притежанието на топката. 58% за Лудогорец срещу 42% за Черноморец.
минути, в които домакините от Черноморец се пренесоха в половината на своя съперник. Силни са при статични положения. Футболистите на Димитър Димитров доказаха го неведнъж от началото на сезона. Сигурно ще разчитат на ъгловите удари, на центриранията от пряк свободните удари. Фопоре между двама, рисковано действие на французина. Усети там Емил Гъргоров, че може да отнеме топката, но Фопоре успя да овладее по най-добрия начин. Сега с силен шут топката изпратена към Георги Андонов, затворен там от Любомир Гулдан. Следеше ситуацията и Уруш Голубович. А виждате в ложата на стадион Лазур националния селекционер Любослав Пенев. Почти не пропуска завързан матч от родното първенство Пенев. За разлика от Лотър Матеус, който бе начело на националния отбор. В различна посока действа Любослав Пенев. Пътува и с младежкия национален отбор за двубоя срещу Австрия. А сега някаква контузия получил Светослав Дяков. Или по-скоро това е Мирослав Иванов. Простете, при този сблъсък с Тодор Паланков срещнаха краката си двамата. Студено е тази вечер на стадион Лазур. Предпоставки за контузии при тези здрави сблъсъци, които наблюдавам от началото на срещата. Влизат много остро и домакините, и гостите от Лудогорец. Не се пазят изобщо от тези единоборства. Сега опит за прес от страна на домакините. Анеси. Пресира Бард в помощ на Анеси. Идва и Лори Валасис. Там и Тодор Паланков. Дали ще се получи нещо. Прекрасно отнеха домакините. Имат възможност да изострят ситуацията. Удар на Тодор Паланков, блокиран от Александър Бард. Битка между Шоко и Асис. С нарушение Лори Валасис спря Шоко. Още един път интервенцията на Асис, заради която играта бе спряна и бе маркирано нарушение за Лудогорец. Александър Барт. Шоко. Веднага се откри Мишо Александров, но лесно загуби топката. Жереми Фопоре го изпревари за първата топка. Жужу. Добре се измъкна Жужу от Светлио Дяков. Подава в средата на терена. Мина от другата страна Асис. Преди малко го видяхме на левия фланг, а сега е на дясното крило. Въобще не се свенят защитниците и на двата отбора да чистят топката тогава, когато това е необходимо. Кишишев. Фал на капитана на Черноморец. Съотношението на извършените нарушения от началото на срещата на вашето внимание. Предпоставки за контратака на Черноморец. Опит за прехвърлящ удар. Уруш Голубович беше излязал малко по-напред. Но този шут е неточен. Отправи го Асис. От центъра се опита той да прехвърли Уруш Голубович. Доста голямо самочувствие трябва да притежава даден футболист за подобно изпълнение. Гъргоров. Този път изпревари и Фопоре. Много стабилно на левия фланг в защитата на Черноморец. Играе Фопоре. Сега обаче шут от дистанция на Емил Гъргоров в аут. Добре пое топката Емил Гъргоров. Подхлъзна се в първи момент. След това много хубаво си я прибра на левия крак. Николов не се намеси отново както трябва. Но удара на Гъргоров не застраши Стоян Колев. Това пък са феновете на Лудогорец, които подкрепят своя любим отбор неизменно от началото на сезона. Включване на Траян Дянков. Александър Барт е взел добра позиция. Много плътно до него беше и Шоко.
Георги Андонов. Изглежда много изолиран от началото на срещата. Преса на домакините. Фопоре надскочи Михаил Александров. След това Генчев играе с топката. Емил Бергоров опита да отклони към Михаил Александров. Жужо. И той е неточен. Поредното нарушение. Прави впечатление, че за първи път от началото на сезона тимът на Лудогорец играе срещу отбор, който си позволява да го пресира в собствената му половина. Оттам страда и играта в нападение на Лудогорец. Много трудно изнасят халфовете на зелените. Но спорим фактът е, че и Лудогорец, и Черноморец са отборите, които действат прекрасно тактически. Много дисциплинирани. Може би това е основната причина да не виждаме толкова много чисти голови положения. Поредната много добра намеса на Енис Хайри. Ъглов удар в полза на Лудогорец. Капитана Гъргоров ще го изпълни. Александър Барти, Генчев в наказателното поле. Без проблеми за Стоян Колев. Със силен шут Колев търси Лоривал Асис. Продължава битката между Шоко и Асис. Тук взе много по-добра позиция Асис. Сега влиза в наказателното поле. Печели терен. Тук се забави възможност за Шоко да отбие тази опасност. Много добър бе първоначално пробива на Асис. Но успява да се ориентира в крайна сметка бразилския крайен защитник и да предотврати по-сериозни главоболия за Голубович. Поактивизира се Лоривал Асис. Е така стоят нещата с Жужу. Спомена Вилиан, че редица менеджери са днес на трибуните на стадион Лазур, именно да проследят изявите на Жужу. Сега обаче грешка на Паланков, поправена от Хайри. Отново Хайри. Много здрава битка. Нарушение. Дава авантаж в първия момент Стефан Спасов, след което бързо изпълнение. Радостин Кишишев спрян е там от Мирослав Иванов. Гъргоров. Михаил Александров стартира в дясно. Реши да търси Марселиньо. Гъргоров от началото на сезона действа на една нетипична за него позиция на върха на атаката на Лудогорец. Свикнали сме в по-добрите дни на Гъргоров да го наблюдаваме зад нападателите. Така беше и в Локомотив София, така беше и в ЦСКА. Сега обаче при липсата на изявен централен нападател в състава на Лудогорец се налага Емил Гъргоров да действа именно на тази позиция. В резерв на Ивало Петев е един интересен футболист. Това е младежкият национал на Белгия Християн Кабаселе, който направи прекрасно включване срещу Локомотив София. Нищо чудно да го видим и днес. Станислав Генчев към партньора си в средата на терена Дяков. Той много добре видя Мирослав Иванов. Той изчаква включването на Минев. Много добре отвори тук Минев. Даде пространство на Мирослав Иванов, който обаче се позабави и веднага опитният Траян Дяков отне. Но не задълго, защото Лудогорец отново спечели притежанието на топката и бързо загуби. Сега Асис. Много добра техника притежава Лоривал Асис. Влиза навътре към центъра на терена. Станислав Генчев подложи крак и го фаулира. Асис остава да лежи на тревата. Станислав Генчев показва, че е играл за топката. Стефан Спасов обаче е непреклонен. Създава Асис проблеми на Шоко. Много добре водеше топката на Асис близо до крака си. И Станислав Генчев извърши нарушение срещу футболиста на Черноморец. Постепенна атака на Бургазли. Йордан Минев няма проблеми при високата топка. След това лошо изчистване на Мирослав Иванов. И е точен удар от дистанция на Кишишев. Александър Барт. Комбинира с Гулдън. Той подава към Йордан Минев. Кишишев. Станислав Генчев го преследва. Добро подаване на Радостин Кишишев.
последствие центриране в наказателното поле. Не лоша възможност за тима на Черноморец Бургас. Жужу можеше да играе с глава, беше изпреварен. Станислав Генчев с едно докосване към Миро Иванов. И пак Генчев. Това, което ви споменахме, че Лудогорец има проблеми при изнасянето на топката, е факт, но ето че сега състава от Разград навлезе в половината на Черноморец. Михаил Александров, зад гърба му захожда Марселиньо. Александров завърши атаката сам. Добро решение на Михаил Александров да отправи удар по диагонала в обратния ъгъл на Стоян Колев. Шута му мина в страни от вратата. Много добре заходи Марселиньо. Михаил Александров не се поколеба да шутира. Тази атака на Лудогорец беше добра. Завърши без гол. Михаил Александров ще направи всичко възможно да се хареса на националния селекционер Любослав Пенев, който е на трибуните. Мишо Александров, един от обещаващите футболисти, със сигурност Любо Пенев ще му гласува доверие и в националния отбор. Сега много добре се ориентира в тази ситуация Емил Гъргоров. Първоначално спечели пространство срещу Жереми Фопоре, след което извърши нарушение срещу французи. На и двата отбора разполагат с много бързи футболисти, с 2-3 подавания се опитват да изнасят топката и домакините, и гостите от Лудогорец. Но тук се липсва завършващи удар. Ако трябва да обобщим видяното до тук, един равностоен матч между Лудогорец и Черноморец, очаквано. По-сериозната битка е между хафовете на двата отбора. Сега Лори Валасис овладява, но там при сблъсъка пострада футболист на Лудогорец, сякаш Александър Барт. Бе това точно така, срещу двама от Черноморец, срещу Георги Андонов и Анеси. Сериозен удар получи Александър Барт. Броени секунди остава до края на тази първа част. Една минута ще бъде добавеното от Стефан Спасов в продължение. По всичко личи, че Черноморец и Лудогорец ще оставят по-интересното за второто полувреме. Хайри започва една от последните атаки за Черноморец през първата част. Решава с дълго подаване да търси Георги Андонов. Този път се пребори Андонов. Първоначално спечели пространство. Там нарушение на Тодор Паланков срещу Светослав Дяков. Опитват се да дадат отпор и Тодор Паланков, и Радостин Кешишев на много добре сработената двойка Дяков-Генчев. До тук успяват. Добре овладя тук Паланков, намери продължение към Анеси. Той търси Радостин Кишишев. Спорно бе подаването към Кишишев. И в този момент Стефан Спасов дава последния съдийски сигнал. Черноморец и Лудогорец се оттеглят на почивка при резултат 0-0. Вие обаче, уважаеми зрители, останете с ТВ7 и емисията ни новини, след което се връщаме на стадион Лазур. Вие гледате този матч със съдействието на Темпобет. Със съдействието на Юропкар. Автомобили под наем и оперативен лизинг. Виктория. Футболно първенство. Победата, която заслужават нашите фенове. Застрахователно акционерно дружество Виктория. Генерален спонсор на българското футболно първенство. BetAtHome.com. Основен спонсор на българското футболно първенство. Магазин Изора. Основен спонсор на българското футболно първенство. За удоволствието да си на път няма сезони. Затова цялата моделна гама на Seat идва при теб с всесезонно намаление до 17% и лизинг с безплатна застраховка за първата година. Възползвай се от 7 години гаранция и възможност за данъчен кредит.
Kia Ceed. Надежден спътник през всяко годишно време. Това вече не е само мечта. Луксозен комплекс с гледка към Витоша. Преслав с професионален фасилити и property management. Ниско строителство за модерен живот. Можеш да си го позволиш и ти. Гипс АД представя своя нов продукт Видамивел, самонивелираща се подова замазка на гипсова основа за изравняване на подове в закрити помещения. Използва се за направата на здрави и равни замазки преди полагане на финални подови покрития. Видамивел е отличен със златен медал на Пловдивски панаир 2008. iNews.bg. Без клюки, сензации и измислици. Un excellent Castrarubra. Via Diagonalis. Виното от Castrarubra. Представи си 2,2 литра дизел. Представи си адреналин от 197 конски сили. Перфектната машина с разход само 6,6 литра на 100 км. А защо не? И на перфектна цена. Kia Sorento изпреварва представите ти и идва при теб с реална отстъпка 7%. Pour goûter un vin, on va le regarder, le sentir, le mettre en bouche pour essayer de trouver les qualités. Вие Диагоналис. Отлично. От винарска изба Castrarubra. Виж емоцията в новините на vinews.bg. Новините валят, приятели, а истината от тях боли. И ето долу като ми свие, нищо съм със сако и ми избива на смях. Комисията Павлов всеки вторник и четвъртък само по ТВ7. Следите са навсякъде. Зад всичко има въпроси. Загадки. Каква е цената на истината? Who the fuck do you think you are? Какво ти обещават? You want that? What do you take us for, a bunch of fucking morons? Huh? За какво мислиш, че се бориш? Въпрос на виждане. На съществуване. No. Не можеш да кажеш не, ако не знаеш достатъчно. Отговори на въпросите си. Виж повече. ТВ7. Филмите през ноември. На матча. Добър вечер с кратки новини по ТВ7. Напълно е вероятно умишлен палеж да активира взривовете в складовете за боеприпаси край Севлиевското село Ловни дол. Експлозиите в бившите военни погреби започват минути след смяната на охранителите. Преди това при задължителната проверка не са забелязани увреждания на печатите над вратите, зад които са били снарядите. Това каза началникът на охраната в базата Харлан Бионков. По думите му, повече от 36 часа никой не е влизал в помещенията, където се съхранявани противотанковите снаряди. Затова съмненията, че пожарът може да е възникнал след човешка намеса, остават. Нямам представа как може да избухне това нещо. В района на складовете не е имало пожар, просто в този момент.
никаква възможност да се подпали. Или нещо от само себе си, или нещо, възможно е някаква диверсия, или пък нещо от конкуренция. Две са основните версии за взрива в газопровода между пловдивските села Стряма и Колековец вчера, при който загинаха двама работници на Булгартрансгаз, а други двама бяха ранени. Едната причина за инцидента може да е неправилен монтаж на капака на една от камерите в газопровода или техническа неисправност, скъсване на болт. В момента няма изтичане на природен газ. Хората недоволстват, че са разбрали за станалото от медиите и никой не им е казал какви са последствията от взрива. От Булгартрансгаз, която стопанисва транзитния газопровод към Гърция и Македония, съобщиха, че няма риск от нова авария в района. Задълженията на деветимата работници вчера не са били нещо ново за тях. Това са били рутинни действия, свързани с планова инспекция на транзитния газопровод. От инспекцията за държавен технически надзор днес направиха втори оглед. В Италия президентът Джорджо Наполитано провежда консултации преди официално да определи приемника на Силвио Берлускони на премиерския пост. Очаква се това да бъде бившият еврокомисар Марио Монти. Съгласно Конституцията, след оставката на Берлускони, държавният глава трябва да се срещне с всички политически формации преди да номинира новия председател на съвета на министрите, което ще стане по всяка вероятност тази вечер. Всичко важно от деня ще видите в централната емисия след края на мача от 20 часа. Довиждане! Пеци, дайте ли на джакпот 15? Бъди оптимист! Вярвай в себе си! Джакпот 15 на Еврофутбол! Écouter un vin, on va le regarder, le sentir, le mettre en bouche pour essayer de trouver les qualités. Ça, c'est le vin qu'il nous faut. Via Diagonalis. Via Diagonalis. Отлично. От винарска изба Castra Rubra. За удоволствието да си на път няма сезони. Затова цялата моделна гама на Seat идва при теб с всесезонно намаление до 17% и лизинг с безплатна застраховка за първата година. Възползвай се от 7 години гаранция и възможност за данъчен кредит. Kia Seat. Надежден спътник през всяко годишно време. Гипс АД представя своя нов продукт Видамивел, самонивелираща се подова замазка на гипсова основа за изравняване на подове в закрити помещения. Използва се за направата на здрави и равни замазки преди полагане на финални подови покрития. Видамивел е отличен със златен медал на Пловдивски панаир 2008. Вече не е само мечта. Луксозен комплекс с гледка към Витоша. Преслав с професионален фасилити и пропърти менеджмент. Ниско строителство за модерен живот. Можеш да си го позволиш и ти. Представи си 2,2 литра дизел. Представи си адреналин от 197 конски сили. Перфектната машина с разход само 6,6 литра на 100 км. А защо не и на перфектна цена? Kia Sorento изпреварва представите ти и идва при теб с реална отстъпка 7%. iNews.bg. Без клюки, сензации и измислици. Это un excellent Castrarubra. Via Diagonalis. Виното от Castrarubra.
новините в 20 часа ще ви покажем. Втори ден продължават взривовете в склада за боеприпаси край Севлиево. Стабилно е състоянието на двамата пострадали при снощния взрив.